хванете се да снимам. Айде, аз те снимам. Снимам. Тренирайте за сватбата. Майко, да не се сапнеш от кабела, майко! Снимам. Не се. Валка, иди се вани. Иди се вани до детска веста. Иди се, какво не е. Това се за спомен. Айде, че снимам. Айде, Янка, иди се вани. Азенка, айде. Свата, айде, за спомен. Ама да го разшириме характерите. Ние да играме. Ма ние можем ли? Марио, айде, нека идете се фанете. Какво можете така? Маш едната нога, другата и готово напредена. Айде, фанете се. Иди викни катето. Бързо. Кате! Ела! Иди викни. Иди я викни. Кажи, че я вика това. Бързо. Ела, Кате! Ох, на баба детето тук. Ох, на баба. Ох, на баба. Ох, на баба. Бабина куку. Влага, влага, влага. Много влага. Не, децата се плашат. Не, плашат се.